Да не тече. Бръкваме си в носа, нали? Да. Здравейте на всички, аз съм Диди и днес съм с Румен! Ей, аз съм да. Румен. Ти отпадна. Кажи защо отпадна от миналия сезон на Хикен Шикен Търси Ютуба. Отпаднах, защото не успях да си довърша видеото на време и... трябва да сме на време, точни! Еми да, имаш една седмица да го подготвиш, това е. Да, няма да се извинявам защо. Но днеска си тук до мен, за да може да обсъдим, да направим обобщени критика на тази седмичната задача на втория сезон на Хикен Шикен. Защото съм феймъс вече. Вече си феймъс. И вече ме иска. Първо започваме с Рангел. Първият факт за мен е, че страшно много мразя и не обичам неподреденото и разхвърляното. Ако искате ми вярвайте, моята стая в 80-90% от случаите ми е напълно подредена. Първо, нямаше нужда от този гринскрин, беше изключително зле направено. Ако ще имаш гринскрин, прави го добре. И също така, защо се гринскрина в парка? Просто е така. В смисъл, просто излез и снимай на парка, което, нали, ще ти бъде много по-лесно. И без това имаше някакъв вятър в микрофона, не знам ако си го слушал. Аз го слушах на слушалки. Ай, ти направи впечатление. Да. Аз, за съжаление, имам същото мнение по въпроса. Нямаше нужда от гринскрина, нямаше нужда да правиш толкова сложно видео, като просто не си може да отидеш и ако ще снимаш в парка кадър, който ще използваш за гринскрина, смисъл снимай в парка. Да, просто. Така не че беше с някакъв микрофон, който имаше вятър, не знам къде е записал навън, къде. Моля те, кажи ми, защото ми беше много интересно. Особено, кажи му, накрая в коментар. Напиши ми коментар, да. Накрая то се чува, аз бях с шоки на летището и там се чува как има звук от вятър, шум. Според мен, фиксирайки видеото ти в 11 факта, малко ограничаваш елемента на искреност, защото ако идеете да... Отварям се. Защо ме прекъсваш? Това осложнява работата. Добре, извинявай. Само да се... Кажи ми как да се спра, да не го изключва постоянно. Добре, не лъжи. И... Добре, да, то съм. Да, този човек. Като едно такова беше от какво ти е направена стаята, което, нали... Не, от нещо... какво ти е направена стаята? В смисъл, че... Не, от стени. Не, от за бюрото му и така нататък, че... Че не е разхвърля, да. Това е хубаво, че... Че той сам с баща си ги е правил. Това беше готино! То е интересно, обаче не е нещо, което на мен ми звучи като искрено и не е нещо, което никой не знае, както казах така в началото. Затова не лъжи. Не лъж. Не лъж. Don't lie, lies, минели. Да, иначе много се радвам, че не тръгна да разказваш и ти тъжна история, като почти всички останали. Защото те... Не знам защо обаче, когато някой иска да прави искрено и лично видео, трябва да е тъжно, драматично, да умират хора и така нататък. Може да е по-малко тъжно и пак да е интересно. Да, интересно ми, че беше подходил по някакъв сравнително оригинален начин, въпреки че ако изпълнеността на видеото е от това, че не са 10 факта, а са 11 факта... От Рангел със сигурност има много хляб в него, защото очевидно се вижда, че искаш много да работиш по видеата си, но още си в началото, не знам колко време имаш канал, но още си в началото не тръгва да не се хвърли на най-трудните видеа, които да правиш. Аз започвам да правя малко по-трудни видеа и все още да ги започна напълно, но се опитвам да ги правя малко по-трудни и по-сложни вече година и нещо след, като започна да правя видеа. А тебе те бива да правиш кинаджийски неща? Да, и това е защото аз съм отпри това си снимам така или иначе. Да, ти имаш опит в самата материя и знаеш кое как се прави, да. Което... Защо на тебе ти е трудно, представи си за аматьор, който сега тук започва и е на 15 години. Да, аз много тук ще гледам в тези видеа за как е снимано, защото се занимавам с такива неща и трябва да всичко перфектно. Да. Продължаваме с Мария. Когато бях на 13 се преместих да уча в друг град, Благоевград. На мен лично Мария не ми беше, видеото с Мария не ми беше интересно и просто спря да гледам на половината. Нито темата ми беше интересна, съвсем стандартна композиция. Светлината беше горе-долу окей, но нали смисъл... Не, светлината ми хареса! Беше добре осветено видеото. Да, не е идеално с красива кинаджийска светлина, но в същото време тя изглеждаше много добре в видеото си. Да, не, аз не исках да вижда как тя изглежда. Смисъл, да, беше важно как тя изглежда. Все пак тя е бюти влогър, но въпреки че до сега един грим не е показала. Да, но... Но не ми беше интересно просто това, което разкажа, беше... тя да. Също не е трудно да разказваш тъжно. Но от друга страна, не всеки човек е преживявал някакви възвишени и велики дела в живота си, за да може да разкаже как е преодолял прекуса в пустинята, когато... На колко години е тя?
На 20? Със сигурност за тези 20 години е имала една случка, много интересна случка, която по някакъв начин... Ема тя разказва... Това е искана и лична случка. Ако си гледал цялото видео, щеш да знаеш, че тя била в Америка, върнала се в Америка, щеш да разбереш как е прекарала в Америка. И трябваше да гледаш цялото видео. Да, беше много дълго видеото. Не беше дълго видео. И на Ранго беше дълго. На повечето от вас не беше дълго видео. 10 минути е много дълго видео за мен. Глупости. Ако не можеш да ме хванеш още. 20 минути ми е окей на мен. Е, да, не, ама трябва да ме хванеш още в началото. Гледаме ни видеа за Хари Потър, примерно, които са по 30 минути. Вашето. Повечето влогъри правят много дълга интродукция, в която обясняват какво трябва да направят, какво ще направят, да, какво ти са искали. Нямаме нужда, няма да се случи с видеото. Да. Това, което ми липсваше, беше това, че исках да разбера още за Мария. Исках да разбера малко повече лични неща за тебе, за да те опознае като човек. Нека си, не ми беше достатъчно. И се опитай, моля те, да снимаш на някакви различни места, да не, защото всичките видеа, които аз съм виждал на Мария, може би Мария тук ми е един от най-малко интересните участници ми е Мария, първо, защото е бюти влогър и все пак не е показва видео с грим или с нещо свързано с бюти, освен имаше едно, където говориш там. За сенките. За сенките. Но това пак не беше много-много грим. Да, имаше това с колаборацията, там се гримираха. Това между другото ми хареса, бюти беше основно. Да, ми за, да, бюти. За бюти видео беше добре. Ужасен си. Да. И продължаваме с Виктор. Много шумно. Извинявай. Добре, оплаши ме. Искам да попитам защо. Защо бе? Мисля, че правя сравнително сносни клипове. Относително. Мисля, че съм горе-долу. Добре изглеждаш. На мен ми хареса Виктор, че си скъсил косата. Мисля, с къса коса изглеждаш много по-добре, изглеждаш по-хубаво, формата на главата ти е според мен по-естетическа, когато косата ти е по-къса. Нямам нужда от това штръкналото, не го прави повече, не ми харесва. Но това, което много ми хареса, беше, че имаше хумор във видеото. Винаги, когато има хумор, аз съм доволен. От друга страна, негативното в хумора е това, че не беше съвсем искрено. Да, въобще не беше искрено. Аз като цял съм много разочарован от Виктор, защото Виктор още от началото ми беше един от любимците, защото правиш видеа, които са по-близки до мене и се опитваш да правиш някакви по-кинеджийски неща. Разбира се, има много да работиш, но имаше със сигурност много хляб и аз се радвах. Но това видео беше, нали, опита се да подходиш малко хумористично, което е страхотна идея, но не беше правилното време. Не беше, да, времето не беше правилно. Не беше правилното видео да го правиш. И реално единството нещо, което ние разбрахме за Виктор беше: живееш с животни. Да, Смисъл, имаш три мишки и едно куче, което супер сладки са животните, аз обичам животните. Само че... Ама само това ли разбрахме за тебе? Аз искам да кажа нещо за мишките. Кажи нещо за мишките. Моля те, стига държа мишките в клетка, а просто ги пусни да живеят. Ама ти не знаеш дали живеят в клетка? Няма значение, живеят затворени някъде, където идва. Те може да живеят в пазвата, но ние не знаеме това. Ние не видяхме те къде живеят. Няма значение. Но наблегни, със сигурност наблегни повече на това да снимаш някакви такива като travel видеа, това като първото видео беше страхотно. Да. Добре, ти докато си бършиш носа, аз искам да кажа, че ако искаш да намериш приятелка, може би трябва да намалиш малко животните. Особено мишките! Да. Неговия формат беше това нещо с различните кадри, където е ходил, където да, е видя. И с хубав войс-овър. Него много го бива всичкото това нещо. И ми беше странно, че в това видео просто го видях пред много, камерата. Много малко имаше такъв стил точно, който съм. Ами да, имах нужда от да си влезеш хубаво стабилно във формата и да си правиш това, което ти си правиш. Да, да. И звука беше, войсовъра беше окей, разбира се, като звук, обаче там, където пред камера беше супер тихо, аз бях с слушалки, много огромни слушалки и едвам те чувах. И да, използвайте си телефоните, Дид ми каже, че всички го казват. Това е супер сложно, което искаш да обясниш, но дай. Но той може да го. Той има някакъв талант при монтажа, така че може да направи. Използваш телефона, телефоните имат рекордери и записват страхотен звук. Колкото слагаш се го някъде близо около тебе, пак се гледам там. Слагаш се го някъде близо около тебе, записваш се и после само ги синхронизираш. Ако искаш. Тази клапа в началото, извинявай за звука. Тази клапа в началото е, за да можеш да го синхронизираш, защото те се виждат просто видимо двете. Wave. Много ме трудно да говоря тази български. На мен ми хареса, че той обсъди момента с зъбите. Да, защото да, всеки човек, който има някакъв проблем с зъбите, зъбите могат да бъдат оправени. Да. Ако се интересуваш, аз имам номерата на много добри хора. В смисъл, това не се получава от нищото.
Това е целия фейк. Аз обичам. Да, те обича фейк. Пластични операции! Правим тогава, ето го правим. Не бях сигурен дали искам да се включа, защото знаех, че ще има хейт. И знаех, че ще има хора, които да ме обиждат. Всяка седмица Брайан казва, това ще е малко по-различно видео. Но казвайки това ще е малко по-различно видео, от кое ще е по-различно видео, като ти все още нямаш съвсем формат, който да избягаш от него, за да е по-различно видео. И освен това Диди дава различни дати всяка седмица, което означава, че всяка седмица видеята са различни. И това ще е съвет за всички. Опитайте се да имате ваш свой собствен формат, свой собствен стил. Той формат може да не е, защото нали, никой не открива топлата вода. Но ние не откриваме топлата вода, но да има някакъв ваш стил. Ако трябва да комбинирате от няколко стила, да бъде един ваш и да се различава от другите. Защото когато копираме от всички останали и имитираме този и този във всяко едно различно видео. Аз не смятам, че той конкретно копира някой, аз просто смятам, че той не е намерил супер специфичния си формат, който го устройва него. Да, ма всеки път каза, че е различно видео. А реално той няма формат, да, от който да бяга, за да бъде различно видеото. Да. Да. Просто си, избери си, намери си по-точното, няма как си избереш, намери си това, което е твой начин на представяне на видеята си и начин на говорене, каквото искаш, но да е твоето, за да можеш когато направиш по-различно видео, да кажеш това е по-различно. Или да не го казваш изобщо. Или просто да не го казваш, защото няма. Защото разочарованието ми в случая не е заради това, че примерно светлината или монтажа или нещо такова е било не както трябва, защото той има много хубава светлина в почти всичките си видеа. Монтажа винаги е окей, аз нямам проблеми, няма нещо, което да ме дразни. Просто бях разочарован от гледна точка на това, че ти си поел някаква тема за конфликт с хейтери. Която е... Какво правиш? Защо искаш да бъдеш ютубър, ако толкова много те засягат два хейтърски коментара? Въпросът е, че след като аз съм гей и хората се връщат в моя канал, са достатъчно толерантни. Следователно няма този хейт, за който ти говориш. Защото по твоите клипове не бих казал, че има хейт. Да, също не видях някакъв особен хейт или нещо такова, което... Ако си получил 2-3 коментара, които не са ти харесали, това не значи, че хората те хейтят. И мисля, че е прекалено рано да обсъждаш темата за хейта, защото ти хейт не си видял все още. В смисъл, опитай се да направиш канал в V-Box, там ще видиш хейт какво е. В смисъл, никой не знае какво е хейт, докато не започне да говори в V-Box каквото и да било. В смисъл, там хората ще ти обяснят колко за нищо не ставаш и как трябва да умреш. Да, обидето. И продължаваме с Милен. Бил съм осъждан за това как изглеждам, бил съм осъждан за това как говоря, как маниернича, как с кого излизам, какво правя. Тук искам аз да кажа първо нещо. Много съм разочарован от Милен, защото Милен е... от доста време блогър, много преди мене. За това време смятам, че трябва да се научиш как да работиш със звук, как да снимаш, как да имаш някаква нормална композиция, нещо сложно, как да не пресичаш, да не нарушаваш правото за 180 градуса. Това означава да снимаш винаги от едната страна, за да не изглежда, че все едно говориш със себе си, че все едно сам се задаваш интервюто, защото в един кадър гледаш наляво, в другия кадър гледаш надясно и просто остава така. Милен получава по-лоши критики, защото Милен е много по-опитен от останалите. Да. А Милен има хубави клипове. Да. Милен е правил хубави клипове, и, които са и добре осветени. А звука, Милен, как може да направиш такава грешка, след като Диди... Миналата седмица точно това говорехме за видеото на Симона. За това, че ако използваш две перспективи, използваш аудиото само на едната. Да, и от едната камера видеото му беше, звука му беше прилично... Да, по-хубав от другата. Да, прилично силен. Опитвайте се малко да ги обработите този звук. В смисъл, съвсем проста обработка, туториали в YouTube. Аз мисля, че това беше единствената забележка, която аз имам за Милен тази седмица, защото останалите неща бяха окей. Ами на мен, нали, то интересна беше идеята да го направиш с въпроси, обаче нали, на мен лично ми е 100% ми е много ясно, че въпросите са предварително, си ги знаеш какви ще бъдат и това малко пролича на моменти как... Това че е подготвен, защо трябва да бъде критика? Мисля, ясно е, че той е подготвен с видеото, защото той прави видеото си. Аз по-скоро имах проблем с тези драматичните кадри, които бяха по средата на видеото, което... Беше излишно. Да седиш и да позираш пред дърво, където гледаш в страни и си замислен и така нататък. Просто... ясно е, че някой те снима и че виждаш този някакъв смисъл. Това не е някакъв спонтанен кадър. А в случая ще бъде много по-подходящо, ако използваш някакъв slow motion на тези кадри.
и дори гледаш в камерата или нещо спонтанно, много повече ще да удари в сърцето. Какво снима? С телефон ли снима или с камера? Нямам представа с какво снима. За сега качеството му не е лошо. Изглежда като телефон по-скоро. Може и да. Ама няма значение, че с телефон. Телефоните също снимат slow motion и така нататък. Виждаш настройките и го правиш. Аз имам много видеа снимани с телефон. Като аз миналата година бях с телефон. Аз защото изгубих камера. Беше тук. Ти с твоите... Аз направо не знам. Не мога спра да се гледам. Да, защото си красив, нали? Да. Той отново засяга темата за възпитанието, за това как той е отраснал. Защото смятам, че тези неща много помагат на хората, гледайки ги. Такива видеа обикновено те кара да се чувстваш, вау, това не се е случило само на мен, ами някой друг е минал по същия път. Което много да, но, помага. Но все пак говореше много такива general stuff, общи неща. Докато можеш да разкажеш, ако просто беше разказал малко повече за някои от нещата, които са случили, примерно ти беше споменал, че са те мотивирали. Знам, че е тежко, нали, такива неща са тежки. Но дай пример. Дай пример. Или дори разкажи за... Беше споменал, че иска да се самоубие или нещо такова. Да, разкажи за това, защото това би помогнало много. Разкажи как си излязъл, как си се справил. Много е мрачно и е ужасно като тема, но в същия момент, в момента, в който разкажеш... Това накрая ми хареса, което каза, че това отрицателно минало нещо... Да, това отрицателно минало е довело до положителното бъдеще. Продължаваме с Теодора. Теодора. Тотца! Всеки път ни удри от земята с някакви брутални видеа, а сега гледаме как подмята коса и се увърта. Има и такива дни, приятели. Преди да продължа да говоря за Тотца, искам да кажа да направим един хаштаг Върни Диди. Защото Диди беше звездата на последната година. Сега харесваш Тотца? Може. Достъпа. Да. Достъпа до Диди. Ама Тотца е готин човек. Така. Поне така изглежда. Толкова ми хареса това, че си подходила по оригинален начин. Може би на оригиналния начин от тук. Абсолютно. В смисъл, да, видеото не е красиво, монтажа не е кой знае колко добър, звука не е кой знае колко перфектен. Монтажа е по-добре, по-роу такова. Но е сурово и е толкова оригинално от гледна точка на това, че ние сме свидетели на мислите в главата ти. Точно. И ние гледаме кадри на човек, който се замисля, обаче в същото време ние чуваме това, което ти си мислиш. Супер готина, страшно много ми хареса идеята. Изпълнението не е гениално, но от друга страна аз не... Но на мен беше интересно да гледах. Беше кратко. Това, значи, не винаги да казваш, ако да кажеш 100 думи, същите тези 100 думи може да кажеш с 10. Просто не говорете прекалено много, едно и също нещо. Защото това става. Ти разкажеш една история, разкажеш 5 пъти по един по различен начин. Докато Тотца беше... Нали, темата отново беше малко чизи. Каква е българска дума за чизи? Няма. Добре. Темата беше малко чизи, но беше много... Мен това най-много ми хареса, че беше по много интересен начин направено. Да. Това с мислите беше просто страхотна идея, много оригинален. Аз лично не съм попадал на такова видео, което да бъде по такъв начин разказано. Мисля, че достигна по много по... добър начин до зрителя. Да, това беше хубавото в случая. Точно. И една малка забележка, която и аз лично я правя. Когато правиш някакъв voice-over, опитвай се, когато четеш, да не бъде като четене, защото си личи на момента. Нали, беше доста добре лирично да кажа четене, да. Но опитвай се да говориш както говориш по принцип с хората си. Да, камерата ти е най-добрата ти приятелка. Да, ти говориш на някой много близък човек, а не на някой, който е... по телевизията и ти трябва да говориш с определена дикция, определен начин. Същата критика имам за Симона, но сега продължаваме с Симона. Как се виждам аз самата мен в своите очи? Ами, ето така, това съм аз. А е рисуване, когато разказваш личната си история, нали историята като всяка една друга, но такава история се решила. Отново казвам, не всеки е преживял някакви изумителни неща в живота си, за да разкаже нещо супер драматично. Имаше, тя каза, че там имаше една първата година в Германия и беше някаква зле такава. Защо не разказа просто за тази година? Примерно, дърчено, ако си... Не, пък ми хареса това видео. Според мен беше интересно, според мен много добре се постарава и хареса ми, че... ефектно ми хареса. Хареса ми, че си използва различни компоненти във видеото си.
Хареса ми, че не е само... Снимките ролите бяха много добре. Да, не беше само, о, рисувам тук да. И това са някакви рисунки. Или сложи това, снимки, да. Сложи някакви неща, беше красиво и хареса ми начина, по който си обмислила нещата, че имаше различни компоненти. Обаче говоренето. Да, това е винаги проблема на Симона. Да, не мога да, да разбера защо не може да се измъкне от този, този мехур на сега трябва да говорим по ето този начин, за да може да сме като побенете. Като на някакво... Няма нужда. Говори си колкото по-естествено си, толкова повече ще харесва. Ние сме твоите приятели. Говори с нас, с едно сме ти приятели, а не... не си победата. И накрая искам да кажа, че Мартин не успя да си направи видеото в срок. Което е много жалко, защото иска да го видя. Защото иска ти да направи те. Същото и затова беше уволнен от формата. Бяха уволнени, повече не се появи. Надявам се, че Мартин ще... Къде е Румен? Хаштаг къде е Румен? Хаштаг къде е Румен имаш. Така. Но Мартин не успя да си завърши видеото, което няма нищо лошо, просто няма да получи рейтинг за тази седмица, което ма-ма. Но надявам се да успее да си направи видеото. Това ще се това. Разбира се, защото абсолютно всичко е taken into consideration. Той си има книга. Всяко едно нещо влиза в някаква графа рейтинг, където ако не си направил видео, не си правиш рейтинга за седмицата. И ако не си направиш рейтинга за седмицата, накрая ще имаш много ниски гледания, независимо, че това не е най-важното. И сега, следващата им седмична задача е да направят най-доброто им видео до сега. Това, независимо какво трябва да е видеото, темата е абсолютно свободна, може да е каквото си поискат, но трябва да е най-доброто им видео до момента. Трябва да вземете в съзнанието си всяка една критика, която сте получавали през целия формат, за да я включите в това да направите хубавото си видео. Така че постарайте се много. И за това видео ще ви дам срок от две седмици, а не една. Така че... Мартин трябва да успее. Защото, когато направите вашето видео, ще имате две седмици, за да може да си събере рейтинга, за да видим кой как ще се представи и след две седмици ще видим отново и ще разберем кой е победител. Аз мога, искам да дам един съвет, като човек, който е бил от другата страна. Не правете видеото в последните два дни. Аз радвам, че ти дойде и помогна за тази седмична задача, критика и обобщение. Следващата задача, всичките клипове ще бъдат качени утре. Аз се радвам, вълнувам се, след две седмици финала, нямам търпение да разбера кой какво ще постигне. Аз не съм чак толкова нетърпелив, но... Но да. Типа си гнам дебидална. Да, аз съм много критичен към хората. Абонирайте се за неговия канал, всичките никога ще бъдат долу в описанието. Румен Александров. И ако имате креативност и талант, сега е времето да ги покажете. Коне! Аз съм Диди, това беше Хикнищика. И Магарите.